Минавай, ако искаш. Те да се върват нататък. Да се обикалят колкото искат у нея от маратона. Това е което се занадолу по вечера. То голямо обикаляне ще и там. Thank you.
доста приятничко тук е. Разнообразно. Да. Мисля, че нагоре трябва да е. Така мисля. Ето надолу, само така. Ихи. Баси. А? Просто е смяко. Да. Яко. Поне гледка има. Да. Това е рязано. А, да. Ми не знам. Може.
Тук е доста приятничко. Как ти желай спокойствие. Да. Тук навътре, на маната си. Голям кеф. Ще продължаваме да слизаме надолу. Да не чака да изкачим на обратно всичко, което слязахме. Плюс още. Еми, каквото такова. Която е високо. Гледай само какъв път тук е. Да бе. Дома си да е готвят това. Ами май да. Подготвено е за път. Да. Значи, много равно. Това е изоставено е. Работа го е презела. Да. Но по някоя го. Абе, щял да бъде, ама щял да бъде. Добре, че и това го има. Тук трябва да сме само напред. Трябва да има разклонение. Да. А, чакай, кой ти бе? Я. Ето трябва да е. Я дай да видим пак. Има нагоре, но най-вероятно нашия там. Да, да. Той е, виж, същия чакъл е там. Ама все пак виж, че не се знае. Да, дърмони не звучно. Да. Той има и приложението с камера. Да си го контролираш там с телефончето. Ама аз не го ползвам. Да. То може би ако има стойка за телефона и да виждаш е тук на телефона камерата. Да. Сложиш телефона да се виждаш и да се оправдаваш. Ага. Ама аз избягвам да слагам такива работи на колелото, защото ако падна някъде. Аз си нямам доверие на тези работи.
така нагоре. То беше яко. Много яко, да. Дълго се развива скорост. Страхотно, да. Обаче пътя общо взето е много добър. Даже аз по-хубав път черен не съм виждал до сега. Пратка за каране си идеално. Да. Спираме. Не сега гората техника. Супер. Не знаех, че има тук.
Аз ще сляза малко. Не само надолу. Надолу, после компенсиране малко. Да. Айде, кученце, чао. Получи фото. Фото получи? Да, той беше. Това там някой дошли да дяваш нещо. Тук надолу прехода. Ами, там трябва да е, да. Аз мисля, че ще се свържи там с Соня другия път. Трябва, едва ли ще излиза някъде другаде. Да. Айде. Ето. Дал черна маркировка. А? Дал черна маркировка така. Да. Това е на стаката, защото тук е сериозността. А, да. Где вот ты пак, бе?
бахти. Къде, къде? Минувам отгоре, а отдолу пътеката е друг път. Може би ми там, където беше бяло и синьо. Ей, ти... Беше обиколно и за това. Ей, ти знам, че е Петю. Кое? Е това. И няма предмет, е това път е. А, иначе? Е тук отдясно. Да, да. Има, има път, който не е толкова стърнен. И който най-вероятно пак там излиза. Ей, то след е, тука. Или там другото? Там другото. Ага. Те се събраха и тук се събират двата пъти. Да, да, аз го видях. Да се върнем, те ли? А, не, не, не. Тук надолу да отворям? Еми да, тук надолу. Хай. А, то се оправя тук. Да. Малко стал да надяжа. Яко. Ha ha.
Внимавай, Петьо. Ей, тесна горнища, край нямат. Казах ми не малко надолу. Да. Аз я ще оправя моята. Петьо, защо така не могат да ми се откъснат от сърцето пари за едно колче такова, дето се снижава? Значи, мога да се взема, знаеш ли? Сигурно, ама какъв е смисъл? Ме аз не виждам смисъл. Чак толкова са и... Колко ти да си го направи сам, нали? Да, в принцип. Ай се разбирам да сме някакви състезатели там, нали? Време са гони. Ама ясно, ама да. Ама ни? Закони? Тук няма никакъв смисъл. Много толкова страна, предполагам, че не са ефтини. Ами хич не са ефтини. Най-ефтиното, което съм виждал, чай колко беше? Към 250 лева ли беше? И вече нагоре. Да. И то пак не е, кой знае какво? Не, абсолютно излишна. Върти още една глупост по колелото. Не да. Си е пълна това скорост, ти ще направи и... Знам, че той Боян примерно е това заключване неговото. Да. И заключване му е тук на щъркалка горе. Да. Да можеш да си го заключиш и отключиш. И какъв е смисъл? Няма никакъв. Колко често го отключваш и заключваш, че трябва да ти е там. Да. И той има първото падане, го спрашито и нещо. Тъй ли? Тръгваме да си купува друго, ми те искаха 50 лева само за... за ключенцето, да. Да. За пластмаса. Еба, малко. Нищо наред. Какъв е смисъл? Че не мога го вратнат и тук ли? Мегори. Е шат. Да, да. Нали? Да. Чак движение, нали, чак толкова на черния път и излезеш на асфалта и веднага да го штрак. Ай, нямам да. Да не говорим част, как съм го отворял, никога не съм го затварял вече ти. Ми аз. И в града харам. Не да. И още една така излишна глупост тук на штракалка за седалката. Ми нали виждаш днеска колко на горнища, колко на долнища, без да се сетим даже за ти.
Е, тук внимавай сега. Ето Костова чешма. Костова чешма. Е това. Да, много яко беше наистина. И те бутони, бе. И забелязах, Петя, пред тази камера разлика между медиум, нали, средно качество и макс качество почти няма. Да, почти но и също. Напросто си но и също. Значи малко, много леко по-големи ги прави на високото качество. А иначе като битрейт. Да, като битрейт на средно е точно 30 000, а на високото качество 34-35. То нищо не е. Бе. Разбирам да е 60 поне уни, да, нали? Или от 20 на 30 да се кача да кажеш да. Да, тогава вече да. Да, ама от 30 на 34. Нищо не е. Зато и си карам на средно. Да, да. Гейко става. Гейко става къде на новата карта. 4К, тук е мамо. На 60 херца. Да. Мачкай! Да, бе. Тука преди не беше тъй.
Опа! Опалянка! Супер! Много бариери днеска. Баси мамата бе. Опа, внимай, тук дървета има. Добре. Фрирайд, фрирайд.
мамичката ти мръсна. Тук е много кофти, бе. Я чакай само да видя как е камерата. О! Добре, бе. Помислях се, че да не се изкривила камерата. Голямо дърсане. Да. И тия клони...
наистина е голямо чудо. Страшна история. О, аз ще почина малко. А? Койкаш? Още малко. Абе, додолу може и да изтрае. Два часа видимо направи сега. Ми, май там някъде. Поне час и половина има. Бая материал. Да. Тъй, Петю, очила, няма да слагам аз. Обаче, е, че е да сваля тази седалка. А, тя свалена, бе. И страшна работа. Айде. Вече не знам какво правя. А, паси кефа тук е. Уху! Камъни! Мале! Беше яко. Не дей, че като завърна. Аз ги видях. 6-7 дръбосъка. Големи сладури. Да,
до ролото, а ядам нататък. А, тук чешма няма. Опа? Чешма вече няма тук. Ей, големия образа, ядам се. Простотията край няма, ей. Тук пътека имаше под моста преди. Ей, ба, тези педали мръсни, да ги, ба. Беше страхотно. Аз като маха вече. Аз ти ще остана. Петя, беше супер. Ай, супер беше. Страхотна разходка стана. Много сме доволни, нали? Много натоварване имаше всичко, имаше скаране, спускане, друсване накрая. Да. Много интересно беше определено. Много добре. И кал. И кал, да. Няма начин. Част от шоуто. Okay. Аз тук я хващам още от... Да, нататък. Директно хващам наляво. Аз може да дойда с тебе. И там ще се разделим. По-нататък. Обаче добре днеска времето ми хареса. Супер вещи. Все още не е горещо. Да. Тъкмо за такива неща. Разходки, карания и т.н. Имаш вече надолу? Да. Айде. Thank you.
днеска оня дядо там, дето в гората, нали се сещаш? Да, не трябваше те да прави. Защото аз го видях много преди той да ма чуй. И... може би малко бързо, това го плаща. Не бързо, ама в такава ситуация трябва да се продължиш. Да се продължиш в същата посока. Не да? Пък аз го видях още отдалеч. Защото както той отиде в нея посока, уж там дед да се спаси, аз оттам щях да минавам. Защото нали го за... Защото аз още отдалеч почнах да го заобикалям. Да спре на едно място, пак е това. Аз викам, където и нещо сега. Да, не чуя да го лазя в кошечката. Петьо, като кача клипа, ако искаш да ти го пратя. Добре, ти го, аз така вече ще го гледам. Добре. Сърля на минулка. Ако искаш, праща на Боян. А, не може, я да му го пратиш или да? Ти на къде си? А, наляво сега? Да, наляво сега. Окей. Айде, Петя, чао. Айде. До следващия път.